18 пожарникари, разпределени в три отбора, участваха в областното състезание по пожароприложен спорт за мъже, което се проведе във Видин и в Ново село. Главен инспектор Геннадий Янчовски даде старт на проявата. На мен се падна честта да открия състезанието по пожароприложен спорт за 2024 година. Най-вече искам да пожелая успех на всички състезатели, да внимават. Най-важното е да няма травми и всеки да покаже най-доброто, на което е способен. Успех на всички! Традиционната спортна проява цели висока степен на практическа подготовка на служителите от регионалната дирекция, при които ежедневно професионалният дълг и реалните житейски ситуации поставят все по-високи изисквания по отношение на физическите им качества. Тази година, днескашния ден е определен да се проведе областно състезание по пожароприложен спорт на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението град Видин. Предвидено е за деня да се проведат следните дисциплини. Започваме с изкачване на штурмова стълба. След това ще се проведе на стадиона в село Ново село. Ще се проведе 100-метрова пътека с препятствие и щафета 4 по 100 метра. Включени са в тази годишното състезание три отбора. Общо са 18 състезателите, които всеки ще покаже най-доброто от себе си. В първата дисциплина огнеборците трябваше да изкачат 13-метрова кула с 4-метрова стълба, като първият прозорец от кулата реално отговаря на втория етаж училищна сграда. В тази дисциплина пожарникарите се справиха за време между 18 и 30 секунди. Победителите и тези 10 човека, които дадат най-добри времена, ще бъдат включени в тази годишния технически преглед по пожароприложен спорт в град Варна. 52-ят републикански преглед по пожароприложен спорт ще се проведе в морската ни столица през последната седмица на този месец.